Цените на парното, топлата вода и тока на топлофикациите са незаконни. От април 2017 става ясно от решение на Върховния административен съд. След брифинга на щаба няма основания да бъдат отворени детските градини към момента, заяви здравният министър. Изключително стриктно се проследява безопасността на ваксините. Как се контролира ефектът? Производителите са задължени да предоставят всеки месец периодични доклади за безопасност и планове за управление на риск. 18-годишен младеж без книжка с откраднат тир се преобърна на централен булевард в Бургас след гонка с полицията. По света и у нас в 18 започва Добър вечер. Върховният административен съд обяви за незаконно решението на Комисията за енергийно и водно регулиране от април 2017 година, с което цените на топлинната енергия са били увеличени с повече от 25%. Това съобщиха от Върховната административна прокуратура. С повече подробности и сега включваме Николай Минков. Ники, здравей! Какво означава това? Добър вечер. Решението на ВАС е взето на 8 декември, с което се обесилват цените на КЕВР, определени на 7 април 2017 година за топлинна и електрическа енергия, произведена по комбиниран способ от топлофикациите. Мотивите магистратите посочват, че те са постановени незаконно, тъй като преди това регулаторът е трябвало да определи цена на основното гориво на топлофикациите, а именно природният газ. Нека да припомним, че за разглежданият период цената на синьото гориво скочи на световните пазари с над 40%, поради което КЕВР повиши цената на парното и топлата вода средно с 25% за битовите потребители. Днес от КЕВР бяха лаконични, излязоха с официално становище, в което казват, че са получили решението на ВАС и те първо ще се запознаят с мотивите. От активни потребители съобщиха за По света и у нас, че с обесилване на решението на цените от 7 април на КЕВР се дава възможност на всички битови потребители да заведат колективен иск за пропуснати ползи към топлофикационните дружества. Какво ще бъде решението на КЕВР от тук насетне, предстои да проследим. Ники, благодаря ти за включването. Премиерът Бойко Борисов и президентът Румен Радев се срещнаха със специалния пратеник на Скопие у нас Владо Бучковски. Борисов подчерта, че двете страни са длъжни да намерят компромис, защото поколенията няма да простят на днешните политици. Държавният глава подчерта, че европейската интеграция на Република Северна Македония изисква не опити за влияние и натиск чрез трети страни, а постигането на реални резултати в двустранния диалог с България. Срещите проследи Иво Никодимов. Иво, добър вечер. Къде двете страни могат да намерят пресечната точка в разбирателството? Добър вечер. Очевидно, че тази пресечна точка може да се намери единствено и само на масата на преговорите. Премиерът Бойко Борисов помоли събеседника си Владо Бучковски да се престане с спекулациите, че България има претенции към езика, на който се говори в Република Северна Македония. Борисов беше категоричен, че всяка държава сама избира езика, на който да говорят в нея и никой не може да се меси в това решение. Вижте още от разговора между двамата. България винаги е подкрепила европейската интеграция както на Северна Македония, така и на страните от Западните Балкани, потвърди премиерът пред Бучковски. Отбеляза обаче, че през последните месеци политическите послания от Северна Македония в Европа са притеснили българското общество, че в Скопие имат териториални претенции. С темата за суверенитета на България, не на Северна Македония, териториалната ни цялост, няма политик в България, който би казал, че би бил се съгласил да бъде коментирана. Бучковски заяви, че в Скопие нямат претенции към страната ни. Да се вратиме на она, що вам ви создава реално погрешна перцепция. И това сакам явно да го кажам от име на нашиот премиер, от име на нашата влада. Скратениот термин на нашето име е Република Северна Македония. Северна Македония. Не значи териториални претензии кон България.
Затоа на крајот од состанокот имаме нон-пейпер кој вас ќе ви го дадеме од име на нашата влада. Бойко Борисов повдигна и темата за езика на омразата към България. Аз съм си пестил винаги много думи. Знам. И колкото и да се постараят вашите медии, които действително много антибългарски се държат, не могат да намерят нещо, с което да съм ви засегнал. А вашите управници на различни нива непрекъснато ни дават някакви и лични оценки, което не е добре. Не е добре. Това е урод на омразата, мора да го совладаме систематски от двете страни. И ние тук правиме сериозни напори. И аз изключително още еднаш ви повторвам. Бойко Борисов отново потвърди, че компромис и устойчиво решение трябва да се намери на масата на преговорите. След срещата с Борисов, Владо Бучковски дойде на среща с президента Румен Радев. А пред своя събеседник държавният глава е подчертал, че сме открити за партньорство и очакваме неотклонна политическа воля от страна на политиците в Република Северна Македония, която да насърчи работата на експертно ниво и да докаже, че добросъседството между нашите две държави е реалност. Държавният глава е подчертал още, че България никога не е оспорвала демократичното право на самоопределение на гражданите на Република Северна Македония, но не може идентичността на една държава да се гради върху омраза към друга. Още за разговорите в днешния ден очаквайте в централната ни емисия от 22.15. Иво Никодимов по темата за споровете между Скопие и София. Ръст на оздравелите за последните 4 дни, но е недостатъчен за отваряне на детските градини в страната. Това заяви здравният министър. Продължава да се увеличава броят на болните, които се нуждаят от болнична помощ. Изключително стриктно се проследява безопасността на ваксините, увериха от Националния вакцинационен щаб. Увеличава се броя на излекуванията, които за последните 7 дни са над 16 800. 3328 са новорегистрираните случаи за изминалото денонощие на заразени с COVID-19 при 8600 PCR теста или 39% от тях са били позитивни. Увеличава се обаче натискът върху здравната система. Страната ни остава в челото на черната статистика, заемайки второ място по смъртност в Европа за последните 14 дни. В 10 области на страната се увеличава заболеваемостта, която се движи около 600 заболели на 1000 души. Поради тази причина мерките остават. Ние не се готвим да отворим детските градини. Имаме нужда от цялата информация до края на тази седмица, за да вземем това решение. Нека за тези 10 дни, ако можем да загърбим политиката, политическите пристрастия, обвинения, а да се съсредоточим в целта, която преследваме. Той посочи, че ваксини срещу коронавирус се разработват вече 7-ма година, когато е изолиран за първи път SARS-CoV-1. Твърденията, че тази ваксина е направена много бързо и че тя ще крие в себе си рискове за живота и здравето на хората, са неверни. Шефът на вакцинационния щаб увери, че след като получи разрешение за употреба, проследяването на лекарствената безопасност е изключително стриктно контролирано. Съобщение за нежелана лекарствена реакция се валидира от националните агенции и попада в обща база данни, в която също се прави задълбочен анализ на тази информация, за да може много бързо да се реагира. Производителите са задължени да предоставят всеки месец периодични доклади за безопасност и планове за управление на риск. От днес започва изплащането на допълнителните 1000 лева за всички общо практикуващи лекари. Не се предвижда връщане към присъствена форма за учениците. Това съобщи министърът на образованието. След 4 януари, ако епидемичната обстановка позволява, ще се преценява по области, кои училища и класове да се върнат в час. Последните теми от учебните програми могат да отпаднат за учениците, на които предстоят матури. 18-годишен младеж без книжка с откраднат тир се преобърна на Централен булевард в Бургас след гонка с полицията. Никой не е пострадал при происшествието. Сега ще включим Давид Сукнаров с подробностите. Давид, добър вечер. Доста дръзко изпълнение на този младеж. Какво разбра за него и какво по-точно се е случило? Да,
Добър вечер. Намирам се на мястото на происшествието, кръговото кръстовище на булевард Стефан Стамболов в Бургас. Малко преди обяд беше разчистено пътното платно от останките на тежкотоварният автомобил, който за близо 10 часа блокира пътната артерия. А преди час от районната прокуратура в Бургас удължиха мярката за задържане до 72 часа на 18-годишният Янко, който е шофирал тира. Младежът е бил без шофьорска книжка. Повдигнато му обвинение за кражбата на превозното средство, както и за нанесените материални щети, но повече по случая вижте в репортажа. Малко преди полунощ полицаи забелязали, че тежкотоварният автомобил криволичил по пътя. Опитали да го спрат за проверка, но шофьорът настъпил гъста и тръгнал да бяга. Чувам ужасно шумен звук. Излизам на терасата, виждам фърчат полицейски коли, сирени, какво става? Бяхме малко преди кръговото. И само гледам, нали, какво ставате, полицаите караха зад него там. И той направо се обърна пред нас тук на кръговото и отцепиха там движението. Не ми даваха да минем. Веднага след катастрофата шофьорът, 18-годишен младеж от Средец, е задържан. Установено е, че камионът бил откраднат, нямал и шофьорска книжка. Арестуван е и преди за дребни кражби. Дава изключително противоречиви обяснения защо е предприел тази изключително рискована с него гонка с полицейските служители. Тежкотоварният автомобил бил натоварен с дървени материали за близо 40 000 лева и е оставен на паркинга на предприятие за дървообработка в Бургас. Паркинга е охраняван. Чудо, не знам. Материала ли са искали да откраднат? Какво предполага? И аз не знам. Просто не мога го възприема. За Русия стоката. До рано сутринта продължи разчистването на кръговото кръстовище, което остана отчасти блокирано. Двойно убийство и самоубийство от ревност е основната версия за трагедията във Варна. От окръжната прокуратура в Морския град заявиха, че днес се разпитват роднини и приятели на убитите. Очакват се резултати и експертизи. Очевидци разказват, че в деня на убийството мъж с тъмни дрехи се покатерил на терасата, счупил прозореца и нахлул в апартамента, където се разиграла трагедията. Хората помислили, че е обир. После обаче чули изстрели и видели жена да бяга през прозореца. Младо момиче, босо, голо. Нещо викаш или помощ? Да. Не викат, не може да говори. Много опасно беше. Полицейският екип открил трима прострелени, двама мъже и жена на 23 години. Убитото момиче и стрелецът, за когото се смята, че се е самоубил, били заедно от 5 години. Между тях често имало скандали. Мъжът е заплашвал дори с убийство. Постоянно се разделяха и събираха, той и обръсна косата на няколко пъти. Постоянно ни предупреждаваше всички, че така ще приключи всичко това. Никой не му вярваше, всички помислихме за шега. Техни приятели казват, че мъжът редовно ползвал наркотици. Имаше оръжие в себе си, също се закани, че ще се купи други. Според друг техен приятел, Дисеслав Димитров, връзката им била силно драматична. В интерес на истината, Митко беше доста емоционален човек, но не съм мислил, че може, че е способен да направи такова нещо. Освен убийство от ревност, разследващите работят и по други версии, тъй като в апартамента са открити огнестрелни оръжия и боеприпаси. Ключова среща на европейските лидери. Те обсъждат бъдещия бюджет на Съюза, пандемията, зелената сделка и Брекзит, както и отношенията с новата американска администрация. Очаква се да се договорят и за нови санкции срещу Турция. Българският премиер Бойко Борисов също е в белгийската столица. Преди началото на срещата той каза, че е оптимист за постигане на споразумение за бюджета на Европейския съюз за следващите 7 години. Срещата следи Десислава Апостолова, която е на пряката ни от Брюксел. Деси, най-важният въпрос е, ще има ли споразумение за бюджета и фонда за възстановяване, след като по-рано, както знаем, Унгария и Полша наложиха вето върху него. Добър вечер от Брюксел. Унгарският премиер Виктор Орбан каза преди началото на срещата, че е оптимист и че държавите са много близо до постигането на компромис. Както и ти спомена, Унгария и Полша бяха двете страни наложили вето на бюджета и на фонда за възстановяване. Те преговаряха усилено през последните седмици с германското председателство и стигнаха до компромисно решение. Въпросът сега е дали другите държави ще одобрят това компромисно решение. Българският премиер Бойко
Бойко Борисов каза, че щом са се събрали през следващите часове, лидерите ще излязат с решение. Всички очакват фонда за възстановяване и бюджета за следващите 7 години, които трябва да започнат да действат още на 1 януари до година. Друга важна тема е зелената сделка и амбициите на Брюксел до 2030 година да бъдат намалени вредните газове с 55% спрямо нивата от 1990. Борисов е оптимист, че България може да изпълни целите на Брюксел. Чуйте още от него. Знаете, само напомням, че Европейски съюз бяхме решили до 2030 година 50% да се намали, да се намалят вредните емисии. Европейския парламент предложи 60%. Сега ние казваме 55%, макар че и нашите амбиции на съвета, на всяко едно правителство е, разбира се, много повече от 55%, защото ние сме поели ангажимент 2050 година да имаме 2050 година нулева неутралност или сиреч да нямаме вредни емисии. Да, може да бъде и малко по-скъпо за някои, но когато сме целият Европейски съюз заедно, мисля, че се намерят варианти за тези държави, които особено с въглищни централи, които ползват въглищата още и така са били конструирани през годините, да им бъде помогнато. Аз съм изключително благодарен и на Урсула фон дер Лайен. Ежедневно, даже и вчера сме разговаряли с нея, с екипите. Така че нашите амбиции на България са също да влеземе в тези проценти. Очаква се председателят на Европейската комисия да информира европейските лидери и за ситуацията около Брексит, която е изключително критична. Урсула фон дер Лайен каза преди срещата, че неделя е абсолютно крайният срок за постигане на споразумение, но различията между Брюксел и Лондон остават и след снощната вечеря с британския премиер Борис Джонсън. Днес Европейската комисия публикува и първите препоръки за ситуация без търговско споразумение от 1 януари, за да се готвят държавите и за такъв сценарий. Много сме близо до постигането на добро споразумение за единството на Европейския съюз. Днес се борим за единството на нашия общ континент и важните за Европейския съюз неща – за победата на здравия разум. След като толкова много хора се нуждаят от помощ заради пандемията, трябва да бъдем разумни и да намерим начин да доставим на страните необходимата финансова подкрепа. Имах много дълъг разговор снощи с премиера Борис Джонсън. Беше добър разговор, но трудностите остават. Ние сме готови да предоставим достъп на нашите британски приятели до единния пазар. Това е най-големият пазар в света, но условията трябва да са справедливи за нашите работещи и за компаниите. Този баланс все още не е постигнат. Нашите екипи продължават работа, ще вземем решение в неделя. Освен Брексит, европейските лидери ще обсъждат и отношенията с администрацията на бъдещия американски президент. Очаква се друга важна тема, по която вероятно ще има дискусии, да бъдат и налагането на санкции срещу Турция заради противоречията и с Гърция и Кипър, заради сондажите в Средиземно море. Разбрахме, Деси, и благодаря и на теб за включването. Пандемията беляза и церемонията по раздаването на Нобеловите награди. Вместо традиционния прием, събитието беше онлайн. Церемонията се водеше от норвежката столица Осло, а в Рим беше връчена наградата за мир, която тази година е присъдена на Световната програма по прехрана към ООН. Отличието беше прието от изпълнителния директор на организацията Дейвид Бисли. Норвежкият град Берген беше открит най-големия град от джинджифилови сладки. Малки и големи къщи, местни забележителности, коли, лодки, емблематични сгради и всичко това направено от типичното за сезона тесто с дъх на джинджифил и подправки, а бялата глазура успешно имитира пухкав сняг. В строежа и изпичането на града се включват децата от Берген и всички, за които коледният дух е важен. Традицията датира от 1991 и с всяка изминала година джинджифиловият град е все по-голям и пищен.
Централната емисия по света и у нас тази вечер ще бъде от 22.15 заради прякото предаване на матча от Лига Европа между ЦСКА и Рома. Двубоят е последен за българския тим в тази годишното издание на турнира. Стоийната ни програма започва в 19 часа, а сега следва предаването още от Деня с Поли Златарева. Довиждане!